За тия дни. Защо Слави се озлоби толкова срещу теб от един момент? Надявам се да кажеш цялата истина. Пред уикенд каза нещо, което не мога да го възприема, че искал 50% от ГЕРБ. 50% влияние в ГЕРБ. Добре, 50% влияние в ГЕРБ. Само, че това майче е половината истина. Това е цялата истина. Какво значи на практика? В смисъл, ако трябва да определиме двама министри, единият да каже кой е той, а другият да каже аз. Казах го, съжалявам, това много се случи. И понеже не съм го споделял друг път, но действително всяка вечер видя как се държа с президента Първанов или с Румен Петков, а срещу мен е само скетча. Аз съм свикнал на всякакви атаки. 10 години съм бил само атакуван. Доколко знам, някакъв бизнес се е развалил, майче, не си му той искал някакво място, съм чувал. Има нещо такова? Майче има. То има място горе при японския хотел, но когато правихме градостройствения план, както и София Сити Компани, както Борисовата градина, както Мария Луиза, няма как да дам в градинка да стои. Но той е поискал. Не искам да коментирам повече това, кой какво е искал. Съжалявам, защото аз го харесвам, бяхме приятели и без абсолютно никакъв повод се настроим на това. Уважаеми зрители, спите ли? Поздравявам майките на нашите ръководители. Във всяка една дейност, когато се съберат количество определена критична сума пари, журналистиката умира, каузата умира, мисията умира, идват интересите, идват съобразяването. Вечер, уважаеми зрители, спите ли? Поздравявам майките на нашите ръководители. Развивай, това го правиш най-добре, ще пада пружина в твоите ръце. Кога умря шоуто? Кога умря каузата, впрочем, шоуто на Слави? Умряло ли? Каузата умря. Кога? Каузата и мисията умря. Коя кауза? Дай да... Ботарите, свободата умря. Кога? И внимание, аз очаквам от вас да кажете кога умря. Ти си в нужника. Не ми говорете за закон и конституция. В тая държава всичко е проституция. И последната иллюзия умря. В тая страна на власт и глупостта. Абе, нема такава държава. Един гад съеда и друго. Един гад съеда и друго, югадина.